25-та година с какво се занимаваш? Един процес доста дълъг, заради една глупава инвестиция купих си един апартамент в една сграда. Строителът потъна и някой трябваше да спаси сградата. Десетки множилени семейства инвестират на зелено в имоти. А каква беше причината той да е обатачи? Понеже ние като агенция продавахме апартаменти там. Парите от продажите не отидоха основно за строителни материали. Запознаваме с девойка с нелоши цици, купихме си нова кола, фирма започна да забавя срокове и тръгнахме да натискаме човека и той приключи, ние му взехме сградата. В началото на 2008 година, когато купих апартамента... Купил на скъпото и си продавал на ефтиното? Да, и продавах на много ефтиното. И бях с 30% над цената, като съм купил. Над? Над. Кое може да отчетеш като една от най-големите грешки на клиентите? До кога панелките ще са толкова скандално наценени? Добре дошли в най-новия епизод на подкаста на Различния брокер. Днеска отново ще ви сблъскам с един от хората, които ги няма активно в социалните мрежи по начина, по който сте свикнали да виждате брокерите. Всеки ден, с ново стори, с нов рил, пред нова сграда, с атрактивна, гореща оферта. Обаче в същото време аз съм сигурен, че прави много повече сделки от хората, които са супер активни в социалните мрежи. Владо, добре дошъл и се радвам, че прие поканата ми да направим този разговор. Добре заварил, благодаря. Не сме си виждали отдавна да си говорим, така ще стане интересен разговор. Имаме теми за разговор доста. 100%. Смисъл, аз тебе те познавам още от първите години, като прохождах в бизнеса с недвижими имоти. И ти си един от хората с много опит, до който аз съм се допитвал по пътя нагоре. Смисъл, нагоре натрупане на умения на брокер. Защото за мен единственото нещо, което може да го измеря като нагоре в някаква посока като развитие, колко успешен ставаш, т.е. колко казуси можеш да разрешаваш. Парите не са измерител, популярността не е измерител. Измерител е решенията, които могат да дадеш на крайния клиент. Също знанията и уменията, които придобиваш покрай тази професия, са много, доста разнообразни. И да ти кажа, скоро си мислих защо с годините, придобивайки умения, опит и всичко, ми става все по-трудно да разбирам хората. Някъде зачето една сентенция много интересна. Ако обема знания ти си измерва в една окръжност, примерно на тръба FI 110, защото е равна на туалетната тръбата, защото всички я продаваме, нейната обиколка там по 300 и по числото пи е 314 мм. Ако това са нашите знания, допиране във външния свят, това са ни. Обаче ако стане FI 200, ние имаме повече допирани точки до места, които и неща, които може би не знаеме. И затова, колкото повече придобиваш опит, знания, умения, толкова по-трудно ти става да разбираш хората. Защото ти иска да разбереш повече аспекти на живота. Повече различни неща. Абсолютно, да. Абсолютно. И аз това го установих към 6-7-та година на бизнеса, си мислех, че знам всичко, обаче за щастие не позволих на егото си да ми да ме накара да си мисля, че много съм си повярвал и продължих да черпя с пълни шепи опит и знания от хора като тебе, защото в крайна сметка в нашия бизнес той е необятен и най-бързо можеш да се развиеш, като пречиш на егото си да ти влияе, да мислиш, че си голяма работа. Тоест да можеш да си кажеш, окей, виж, попитай еди кой си за съвет, защото този съвет може да ти повлияе положително. В крайна сметка той е от много повече години на пазара. Кажи ми 25-та година, с какво се занимаваш? Продължавам се занимавам с агенцията недвижими имоти. Както знаете, смених бранда и преди година. Измислих си име на бранда много интересно, което е една тройка отпред, с втората амбиция да имам 3 офиса за първата година. Да. Може би последния ден на годината на откриването успях да отворя трети офис. Мой колега просто се присъедини към мене. Така че продължавам се занимавам с недвижими имоти във всякакъв аспект. Да. Минах през бършките на всички брокери, искам да участвам в пазара, да купувам, да продавам. Заплетох се там последните 2 години. Фиксен флип. Да. И вече 25-та година, също започна 24-та година, един процес доста дълъг, заради една глупава инвестиция, купих си един апартамент в една сграда. Строителът потъна и някой трябваше да спаси сградата. Оказа се, че аз може би бях единствения от клиентите купувачи, от собственика на земята и от всички забъркани, които мога да изкарам сградата. Коя година е това нещо? Края на 24-та. Миналата? Да. Значи края на 24-та, 25-та година вече започнах активно да възстановявам сградата и да строя. 25-та година си взех лиценз като строител, поради изискването на закона, не че ми трябваше. Не? И в момента се занимавам активно със строителство. За мое щастие съм малко преди 15
И се надявам до края на годината да приключа сградата. А в кой квартал е сградата? Не е в квартал, в град е. Елин Пелин. В Елин Пелин? Да, ама не и в град, а е в село гара Елин Пелин. Ето е хубав район там. Много е хубав район, да ти кажа. Аз преди години, пътувайки по Западна Европа, гледах германците как живеят, много им се възхищах. Там, нали, знаеш, те са по-продуктивни от нас на работа, но изключително лениви и спокойни на общуване. Аз мислех, че тия хора никога не вършат никаква работа, знаеш. Така както ги гледаш, не помръдват. Също се оказа, че те са решили проблема така. Работят в Мюнхен, общо, някой града Мюнхен, живеят в околовръст 230-50 км. Да, имат магистрали, уреден транспорта, всичко. И той след работа хваща влака или колата, прибира се в един малък хабитат, в който има всичко. Магазини и детски площадки и едно общество от около 10 на 20 хиляди човека, които се познават на всичко отгоре. И това им създава едно друго усещане за комфорт. И аз всъщност затова си купих гара Елин Пелин апартамент. Нали, един ден, като ми писна от лудницата София, отивам там. Той искаш да кажеш, че според тебе ключа за продуктивността е баланса между натовареното ежедневие на градския живот и спокойния живот в селото. Защото в селото... тук, примерно, тук е много натоварено ежедневието, особено в София, защото аз смятам, че трафика поне не е уреден по най-добрия начин. Има много по-добри решения за трафика, които могат да се приложат, като примерно пешеходните пътеки да са премахнати, да се сетим, че могат да се правят подлези и надлези и кръстовища на две нива, които могат да облегчат супер много трафика. Ние тук имаме светофар до светофар, на втора не мога да включиш. И това супер много те изнервя и натоварва. Ти губиш много време всъщност в цялата тази логистика в града. Защото ние с това се занимаваме, нали, динамични сме, среща с клиент, оглед напред-назад. Нали, аз на последните години правя впечатление, че предвиждам, така ми е настроен на телефона, че ме уведомява час преди срещата с клиента. Не за да му звъна да валидирам срещата, ами за да мога да имам достатъчно време да стигна до мястото. И да паркираш. Да, едно време това не беше така, да знаеш. Преди около 10 на години, общо взето, телефонът ми беше настроен 30 минути преди срещата, да мога да тръгна и знах, че за 30 минути мога да стигна почти до всякъде без до Люлин. Нали. Там не ми се е случвало да бия метрото на време. Колко пъти тръгна с колата, то винаги ме бие на време. Нали? Но знам, че имам време. Качвам се в метрото от Младост и Дружба, хопи съм в Люлин. Ето от Младост метрото до Люлин стигаше за 20 и няколко минути. Точно така. 23-4 Но виж, само 5-6 години, 8 по-късно, вече имаме дублиране на времето, което е подготовка за пътя. Т.е. за целия път. Да. Това означава, че почва много се пренатоварва в града. Оттам се пренатоварва времето, нали, графика. Да не говоря за нерви и за всякакви други неща. Мен район на Елин Пелин, между другото, много ми харесва, особено Столник. Един приятел си купи къща в Столник и то е точно това, което описваш. Даже аз не знам дали има 1000-2000 човека в селото, може би няма и толкова. Имат си магазинче, ползват детската градина на Елин Пелин, което е буквално на 10 минути с автомобил и е такова много спокойно. Обаче аз съм толкова много съм свикнал с вибрацията на града, че мисля, че ако отида там, аз ще поудея, защото аз съм изключително социален. Сега, примерно, през деня ти знаеш, графика, срещите, постоянно с хора. Вечерта пък взимам децата, сляза на площадката, там сме поне с още 10-15 други деца и с техните родители. И ти постоянно си в някакви големи среди и ако отида в едно такова място, където няма никой около мене, и според мен ще преживея някакъв културен шок. Значи и клиент ми казва на интересна реплика, един ден си говорихме за къщи и той ме питаше, защо не съм си купил къща в Елин Пелин, що апартамент. И аз казвам, човек, аз къща гледам, ама децата, както каза, нали, основен фактор в живота, нали, трябва да ги караш да са динамични, да си под ръка. И викам някой ден, като порасна децата. Той е в момента, в който се огледаш в къща, да знаеш, че си остарял. Това означава, децата са ти пораснали, живота ти вече търси спокойствие и тогава вече в момента, в който си харесаш къща да я купуваш, вика погледни сегенето, човек, да знаеш, вече е пожълтял кръщеното. Така че може би е прав човекът. Ти може би още не ти е дошло времето. Аз съм градско дете, отраснал в София. Както знаеш, имам кучета, гледам, нали. И човек едно време си разхождах кучето, пускам го и не го поглеждах. Знам, че порядък по 100-200 метра, ако му свирна, се върне. Сега се оглеждам да не скочи някаква улица, някой булевард. Просто стана прекалено. Ти знаеш, че аз наскоро се замислих за къща в Гърция. Май трябва да се вида кръщено такъв цвят. Трябва да виж, да не пожълтял вече. Значи, към 25-та година се занимаваш с строителство. Довършваш сграда на някой, който не е могъл да си я завърши. Абе да ти кажа, построих си, аз си купих на гола конструкция с много малка част от градите. Каква беше причината той да е обатачи? Имаш ли детска аудитория? Имам, ама детската аудитория следващите 5 секунди да се махне. Значи човек имаше много интересен поглед върху бизнес. Между другото, той беше построил 2 сгради в Елин Пелин.
Беше взел обещетение, беше се справил там, беше стигнал почти до 16. Не знам защо с нашата сграда и продажбите, понеже ние като агенция продавахме апартаменти там. Благодаря на всички, които купиха или продадоха имот с нас. Благодаря на вас този епизод е факт. А на всички вас, които ви предстои покупка или продажба на недвижим имот, в NHFBG може да запазите час за своята безплатна консултация. Също така ние може да ви помогнем при рефинансиране на стар кредит или организацията при изтегляне на нов за покупка на жилище. А ако ни препоръчате на приятел, това ще е допълнителен повод, за който ние трябва да почерпим. Да. Парите от продажбите не отидоха основно за строителни материали. Запознаваме с девойка с нелоши цици, купихме си нова кола, къща в Гърция каза. Той си купи във Франция. Ага. И те в един момент обаче парите, когато не текат по направление строителство, по направление лични разходи, се оказа, че знаеш, преди 2-3 години имаше много леко забавяне на покупки преди Акт 14, камо ли пак в един пелин, Това не е НДК. Да. Труса най-бързо, най-рано се сеща в периферията. Точно така. И това му изигра още сега. В един момент започна да забавя срокове, невъзможно за изпълнение на договори и понеже част от клиентите ни бяха на агенцията, аз бях участник в покупката и всъщност една голяма част от купувачите бяха около мене. И аз поради тази причина просто събрах всичките, в едни общи искове им направихме съдебни и тръгнахме да натискаме човека и приключихме. Той приключи, ние му взехме сградата. Той подписа доброволно, преферира суперфицията към нашето дружество. Да. Само и само да се отърве от всички неприятности. Ти имаш ли твой имот в тази сграда? Имах един. Един само? Един. А колко имота е сградата? 20. Ти имаше един имот. Колко имота беше продал на клиенти? 8. Питам и те, един защото... имаше, който беше омазнат още в съда. 9. Останаха ми 11. Всъщност моя бизнес план беше такъв срещу придобиване на правото на строеж върху 11 имота, в които има един, 10% от сградата. Трябваше да се натоваря с ангажимента да довърша сградата от 16. Да. Като той всъщност беше минал най-малкото перо, да знаеш. Той беше преди Акт 14. Даже не можа да вземе Акт 14. Да я довърша и някъде там бизнес плана ми беше да съм 0 на 0, но да си запазя инвестиция на апартамента, който бях купил доста ефтино в интерес на истината. Не съм изхарчил пари много. Така да спаста клиентите на агенцията си, като един от тях ми е роднина, полуроднина и кум ми в край краща човека. Ти си избрал да го повишиш в роднина? Да, точно така. Да. Там е така, знаеш, тези роднини не си ги избираш, ама т.е. роднините не си ги избираш, а тези могат да си ги избереш и да знаеш как си живееш с тях. Да, ти ги повишаваш. Така че това ме накара всъщност да влезе в тази инвестиция. Познавам собственика на земята, близък приятел ми от 90-те години. Аз му намерих строител, човек. Аз и там имах морален ангажимент. Питам те всички тия въпроси, защото знаеш какво е общо приятелно мнение на брокера, че гледа само да си вземе комисионната и да си наби чуковите. Знаеш, още докато бях в ера, мой офис работеше по един много странен стандарт. Имахме мото, партньор в офиса е жена ми, както знаеш. Там тя е началника. Аз съм обратното. При жива жена, кой работи, има една турска поговорка. Аз съм маркетинг специалист. Тя отнася труда, аз се хвалях какво съм направил. Но имахме едно много интересно мото. Сделка не на всяка цена. Имали сме клиенти, които сме ги дърпали обратно и сме казвали не купувай този имот. Знаеш, бяха останали от 2010-2012 година фалирали строители, прекупени, неуредени документи, но добри цени. Да. И клиентът казва, искам, не бе, човек, не го купувай. Що е, тя готова сградата? Не, имаме, откривали сме ипотеки от физически лица, откривали сме неуредени. Откривал съм човек фалшив Акт 14 в исторически план на сграда. Човека, инвеститора, добре, че ме разбра, мина на ново си извади нов Акт 14. Беше сграда с банков кредит, банка, която вече не е в България, там консолидираха се. И всички тези неща пазихме клиентите. И какво се оказва? Клиентът изпитва своето разочарование. Не мога да купи на добра цена, ефтин имот готов. Когато мине година, той само се връща и каза, искам да купа с вас. Така че, поради тази причина, общото мнение за брокерите, те трябва да направят сделката, за да влезе комисионата. При нас никога не е сяло на дневен ред. Да. Аз на шоко интересно, още по времето като правих обучение и в ефера, като ги обучах всичките, много интересно обучение правих. Основно обучение да казваш не. Масово търговците не могат да казват не. Те са готови да направят всичко само за да имаме, да продадем продукта. Дали ще имот, дали ще нещо друго. Истината е, че нето в една търговски взаимоотношение е много дисциплиниращо. Първо клиента разбира, че сделката не ти е на всяка цена. Ти не искаш на всяка цена да му продадеш това. Да. Може да му предложиш и по-добро нещо. И това почна да се отблагодарява с годините. Ние в момента работиме офиса под новия бранд, основно с препоръки. Ние почти не ни се налага да търсим оферти, знаеш. Да. Понеже вече сферата така сме развили, че звънят клиенти казват, имам познат, тук може да се помогни му. Той вече работи в друга агенция, ама помогни му ти. Така че това е много важно. Това е много добър модел на работа. Аз умишлено
Умишлено те попитах в смисъл задълбах за сградата, защото ти каза, че имала проблеми и ти си бил единствен, който си могъл да разрешиш проблемите. Това е така на първо място заради опита, който имаш. Защото аз имам предишен бекграунд, който е свързан с управление на проекти. Нали? Аз преди да почна да се занимавам с брокер като брокер, нали, професионален брокер. Да. От 2005 година се занимавам с управление на проекти, инвеститорски контроли, инженеринг на обекти и всичко. Почти цялата технология между разрешение за строеж до Акт 16 я познавам. Да. Там съм се сблъскал с много брокери. Аз тогава наблюдах тази професия. За мое щастие това бяха едни години, 2005-2006 година на морето до 2008, когато пазара беше уникален. Виждал съм брокер, който идва джапанки къси гащи потник и след около 2 месеца го виждам да кара топ мотор или вече караме X6 на BMW, точно беше излезла. Да. 2008 година. Нали, тогава гледах, но тогава пазара беше друг, той беше от пазар, да знаеш. 10% комисионни от двете страни беше страшна. По морето и сега са дебели комисионните, доколкото знам. Не са толкова дебели. Ти кажа, дебели са в коротите, които нямат продажи. Нали. Да, бял обзор, където има затруднение, макар че и там се дигна пазара. Чувам, че все повече хора купуват там. Но общо взето работят вече на нормални комисионни. Да. Но тогава се сблъсках с брокерската професия. И всъщност 2012 като фалирах, с този си занаят, с инженеринга. А каква беше причината 2012 да фалираш? Не си фалирал от 2008-2009? Не, стисках зъби. До 2010 след така продължах да работя. Да. Нали, само че вече като надзор, защото бях взел лиценз за строителен надзор, като надзорна компания вече имах проекти, които бяха влезли в договори и трябваше да бъдат довършени. Там не се спираше финансирането. Между 2010 след 2010 започнахме. Частен сектор спря да строи. Нали, сви се. Да. Съответно нямаха нужда от надзорни компании. Да. След това услугата, тя беше много интересна. Инженеринга на обекта беше процент от стойността на СМР-то, което беше горе-долу като комисионната на нашата брокерската в момента. Нали, представи си само, че един обект целият да го вземеш, да го управляваш, колко пари бяха. Обществените поръчки спряха, нали, не на тези фирми, на други. Докато се мътат водите в политиката, започна забавяне на плащане по обществени поръчки и подписване на договори. Ние имахме отворени договори инфраструктурни, на които бях надзор, които не стартираха човек. Да. Защото проектанта не е от нас, ще трябва да го сменим. Айде едно влачене на процедура. После трябва да избереме строител, айде обжалване в КЗК. И всичко това за тези 2 години почна да ми идва повече. Нали? Ти имаш подписани договори, екип, който държиш, офис, който разполагаш, но те не работят. Да. И така 2014 година приключих с това си занимание. 2012 или 2014? 2012 приключих, до 2014 стисках зъби, нали, да съм, как да кажа, в зоната си на комфорта, нали, да оцелявам, да живея, нали, да мога да се справям. Защото ти вече 10 години си в него и не искаш да го пускаш. Така е. И вече там имаш, нали, достатъчно контакти, връзки, умения и всичко. Но промених се ситуацията. И 2014 година, като станах брокер, вече беше интересно. Нали. Аз бях брокер с друг поглед. Нали. Аз гледах от страната на инвеститора, на строителя, на качеството на имота, нали, познавах структурата на строителство, нали, когато видях една фасада, знаех тя докъде ще доведе, дали е устойчива, дали е красива, дали е скъпа, дали е ефтина. Всички тези неща бяха в главата. Да, не е трябвало да мине време преди да развиеш усещането за тези неща. Не. Така се сблъсках с брокерската професия, по неволя няма какво да правя. Как влезе в бизнеса? В смисъл... директно влезе в някоя агенция? Влезах в агенция голяма, ти кажа, влезах в Home2U, дали. Те всички знаят, че оттам съм стартирал. Това беше един период в живота ми, в който Станислава, сега е инклюзив. Стънката ми е съученичка, ние се познавам от деца. Да. Те тогава имаха много силна интернет реклама. Аз покрай безделието си бях непрекъснато в интернет. Нали? От YouTube, през форуми, през каквото искаш. Да. Непрекъснато излезаха реклами на Home2U. И един ден видях, че тя е там. И питах я, това вие ли сте, какво правите? Тя е казала на среща да видим. Тръгвайки на срещата обаче, карайки на там, звъднах на Маруси от Примо Плюс, понеже я познаваш добре. Да. Муси беше ми продала няколко месеца преди това един апартамент купих от нея. И понеже видях как работи Марусия. Тя му си силна, беше силна в младост, сега не знам. За по-малко купих апартамент от нея. Помня, 325 блок. Също 325 блок, всъщност панелката. Да. Аз имах апартамент в комплекс Грами. Нали, в годините, когато бизнесът вървеше, купих там, последен мансарден етаж, направи го вау. Да. Когато изпитах затруднение между 2012 и 2016 година, естествено последният актив, който се отърваваше, е апартамент. Да. Почнах да го продавам и сипа се цялата брокерска гилдия тогава през мене. Но аз като един добър клиент не подписвах договори, не плащах комисионни. Правих си гаври с клиентите, с брокерите невероятни. Имаше 2 човека, които ме впечатлиха. Едното беше една колежка от Явлена. Тогава тя не е в бранша още, вече не знам къде отиде. Жената беше изключително спокойна,
Не е агресивна, не е арогантна, но работеше много. Тя водеше най-много купувачи, ти кажа, в интерес на истината. Марусия беше другата, която ме впечатлила, нали, с начина си отношението. Те тогава имаха един много интересен пакет, понеже бизнеса не вървеше. 500 лева или евро не беше, какво дайте ви направя рекламен пакет за позициониране на апартамента. Да. Нали, после говорихме за комисионна и още няколко, които не ги помна. Но пътувайки към Хомтоюл, към първата си среща, звънах на Маруси и казвам, човек, пътувам на там, кажи ми, тя е ти от ли си, бе, що не дойде при мен? Ма викам, аз не го разбирам този бизнес, да знаеш. Аз въобще до сега съм бил от другата страна, на морето, сумата и апартаменти съм бил от другата страна, нали, вадене документи, подписана договори на инвеститорите. Аз разбирам производството. Да. Третата национална конференция Broker Pro предстои. Не пропускай да запазиш своето място на Broker Pro 2026. Организацията вече е в действие. Над 300 човека вече са запазили своите места. Линк за билет може да намериш в описанието. А за групови отстъпки може да се свържете с мен. И също така влезах в бизнеса. Останах там, поработих няколко месеца, видях, че не е моето като отношение, настроение и като всичко. Нали? Реших да приключа. Да. И смени компанията. Смени компанията, тогава Ера търсеха човек, който да отговаря не за продажбите, търсеха менеджер, който да отговаря за обучението и развитие на мрежата. И така влезах при тях. Така изкарах, може би, година-две. Година. Защото аз дойдох с сфера на влияние клиенти вече. Бях разработил бизнеса в Хомтоюл. И Ера беше много готин. Викат, конфликт на интереси, ти не можеш да обучаваш офисите и да продаваш имоти. И аз викам, добре, какво да направя? Тъй да ги препоръка. И дадох 2-3 препоръки и ме заболя сърцето. Аз се чувствах като обикновен брокер. На мен се плащаха само стойността на брокера препоръката. В същото време виждах как офертите съм ги направил добри на добра цена и изчезваха. Викам, това няма да стане. И тогава вкарах жена ми бизнеса. Всъщност тогава се разбрахме с нея, купихме пакет и я вкарах нея в бизнеса, да може да има офис, на който да текат и моята сфера на влияние, и моите препоръки да си влизат в семейството. Да. И така изкарах още 2 години и се оказа нещо много интересно. Почувствах се като политик. Аз можех да пропагандирам, да обучавам, да обяснявам на брокерите как се прави този бизнес. Те ми опонираха, казаха, това не е така вече, хората се променили, аз викам, не, вие не разбирате. И в един момент почнах покрай офиса, който отворихме в дружба, почнах да се срещам с клиенти. Тогава управлявах един офис, нали, с който го отговарях в Благоевград. Видях, че и там клиентите са други, реших да се върна на терен, да видя за какво става въпрос. Оказа се, че само за 3 години съм загубил умението си да убеждавам хората и въобще те си променили нагласата към брокерите, към пазара, към всичко. Пазара беше тръгнал нагоре, те почнаха да се чувстват по-силни, както знаеш продавачите. Да. И разбрах, че по-добре вариант е да си на терен, отколкото да си в администрацията. Да. Затова казах като политик. Един политик слиза от трамвая, влиза в Народното събрание и забравя какво е било в трамвая. Да. Това е много интересна история между другото, как само за 3 години и сега вече балансираш или само на терен се работиш? Основно на терен. Не, балансирам, защото екипа е сравнително нов, че да се сета да имам някой стар. Нямам. Нали, след като излезах от Ера, имаше сътресение в екипа, поразчистих малко и сега той преди екипа ми е бил такъв. Моите брокери, първо политика на управление на бизнеса не знаят цялата сделка. Не им показвам цялата сделка. Те знаят до предварителен договор. Да. Там насетне поемаме адвоката, жена ми, която е менеджер на офиса или аз. Целият процес на татъка управляваме ние. Съответно обаче те, докато стигнат дори до там, им трябва непрекъсна подкрепа. И малко, винаги са били такива хора, да при нас са като малки деца. Те идват, имахме един много готин брокер, това момчето от Враца, взе го от Варненски офис, колега ми го даде, просто смени града на момчето. Той сядаше и каза, имам казус. Той няма казус. Той всъщност има неяснота по технологията на сделката, но беше много готин. Имам казус. Добре, сядеш. Дай да видим сега какъв ти е казус. Той чисто рутинна операция по някаква сделка. Нали? Решаваш ме, продължаваш. И сега балансирано до тази гледна точка, че опитваме се да през цялото време сме подкрепа на екипа ни, на хората, които работят вътре, а в същото време работим и на терен. Да не губиме почвата. Да ти кажа, усещам с всяка изминалата година как се променя пазара и клиентите по него, да знаеш. Да. Така се чувствам по-сигурен да мога да обясня на хората, защо така се променят. Добре, въпрос. Ти сега от позицията на вече 10-11 години в бизнеса с недвижими имоти. Мислиш ли, в смисъл, усещаш ли разлика в... Защото казваш, променя се отношението. Променя се към по-добро или се променя към по-лошо? Отношението на клиента към брокера. Защото аз преди, в смисъл, като беше
примерно 2013, накрая 2014, защото аз тогава влизах. Тогава наемодателите и продавачите изпитваха нужда от брокера. И тяхното поведение не беше толкова арогантно, колкото е в момента. Плюс сега пазара много ги подпира. Пазара е изключително динамичен и те дори на завишена цена, на малко завишена цена да излязат. Въпрос на няколко месеца, примерно, е пазара, да речем, да обере този луфт. Докато тогава пазара не се движеше толкова много. В смисъл, с темпото, с което се движи в момента. Ние тук само за първата половин година имаме 18% ръст в София на цените. Мисля, че такива бяха официалните цифри. Сега, ако някой гледа подкаста, говоря на спомен. Ако са 12-15, не взимайте тази информация като чиста монета, проверете си я. Обаче, тогава наемателите и купувачите мислеха повече, отнемаше им повече време да вземат решение и хората, които имаха причина да продават, познаваха нуждата от услугата брокер. Сега промяната, която виждам аз при мене си е, че купувачите вече идват с много по-осъзната нужда, доста по-грамотни върху процеса, който предстои да преминат. И в същото време обаче пък при продавачите се влошава. Въпреки че човека, който има причина за продажбата, той винаги разпознава решението, което му предлагаш, като начин да му договориш най-добри условия. Сега тук това се забелязва, но аз ще върна в един период доста по-назад. Както казах, 2005-2006 година бях влезъл в бизнеса, просто от другата страна. Тогава беше много интересно. По същия начин до 2008 година продавачите бяха много силни, както са сега в момента, да ти кажа. Цените растяха, сега слушай в какви обеми, от по 400 кусор евро до към 7-800 стигаха евро на квадратен метър. За една година? Не, за годините напред. Просто ти говоря от 2005-2006, като съм стартирал. В един момент започнаха да се явяват цени. Първите цени, които ме шокираха, мене беше 2008 година, вече малко преди кризата. Цени между 1200 и 1600 евро за квадратен метър в Лозенец. Струваха ми се извънземни. Ма говорят топ Лозенец. Нови сгради, съвременни. Журналист, Хелзинки. Да, такива и нагоре деца има над китайското посолство, там около Джеймс Балчер е такива, около кръста такива сгради. Да. Тогава ме шокираха, но тогава продавачите бяха в същата ситуация като сега. Силни, определяха цени, пазара догонваше цените, клиентите, купувачите не можеха да купат, струваше много скъпо. Беше така изключително. Тази ситуация наблюдавах просто от другата страна, когато влезах в бизнеса 2014 година в началото и видях как се беше обърнала палачинката. Това, което ти казваш. Продавачите не продаваха, защото искат да продават. Те продаваха от нужда. Да. Сам по себе си не знам дали помниш, тогава пазар беше се свил и заплатите и въобще всичко. Не пазара на движими имоти. Цялата икономика беше се свила до такава степен, че беше много неприятно. Да. Хората продаваха, аз няма забравя, тогава един от първите ми клиенти беше продаде имот с помощта на менеджера тогава на стънката и в разговор с него беше върна си ипотеката, какво ще прави сега, той останаха му пари, купувам 2 камиона дърва и се прибирам на къща си на Бистица и не искам да чувам повече за ипотека. Тогава това ги казваше да продава. И си прав. Тогава продавачът беше готов да те изслуша като брокер, да му направиш правилна цена, да му дадеш правилен хоризонт и да можеш да му продадеш апартамента и то в срок, който не касае 3 неплатени вноски по ипотеката за да загуби имота. Затова беше лесно. Истината е, че според мен този пазар, живота е синусоидал, знаеш, ще дойде пак. Аз го чакам с нетърпение. Чакам го първо, защото се чувствам силен в ония пазар, когато ти определяш правилата на продавача. И второ, защото не може да е непрекъснато нагоре и хората, както ти каза, да си пускат имота на цена, защото толкова ми трябват. Не, че аз 2014 не продах по същия начин, толкова ми трябват. Да. Пазара ме дисциплинира. Пуснах апартамент, който живеех, продал го на 120-125 хиляди евро, продал го за 97. И то го продах вече по същата причина, защото имах нужда от пари, се оказа съм го продал на реалната пазарна цена. Ти за това си смъкнал 30%? Не, аз бях го стрескал с 30% по-високо. Да. Не съм смекнал. Всички ми обясняваха това ли ти е цената, аз викам, вие на мен не ми казвайте. Той пакет е 90 лева, ключо е 20 лева, за парена лампата. Да, ти си бил продавач. Аз понеже това много е готино. Бях от другата страна доста дълго време. След това, виж колко интересно, 2014 го продадох, малко под 100 хиляди евро, сега скоро беше 2019 го продах още един път на 160 хиляди евро. Купувача, който купи от мене, пусна обява, продавам апартамента. Моя без да беше сменял нищо. Нищо, човек. Излъхте беше Борисов с тази друг цвят. Само това беше инвестиция в него. Го продаде с още 60% отгоре.
Аз това много пъти съм го споменал за движението на пазара, как пропуснах да купя тристаен апартамент на 70-80 хиляди евро, купих го на 140 и сега няколко години по-късно струва 300. В смисъл, и това е само за 12 години. В смисъл, разлика във времето. Интересен е нашия бизнес, интересен е пазара на недвижими имоти. Въпросът е кога ще имаш причина да участваш в него, защото много хора казват, леле, сега ще изтърва момента и така нататък. Не става въпрос за момент, става въпрос за възможност. Защото ти, ако имаш възможност, моменти винаги ще има. Виж, нали, ако в исторически план погледаш човешкия живот, нали, да си говорим, ти казваш, нали, изпуснал съм преди 10 години да купа. Да. Истината е, че аз понеже продавах на ръба на кризата. Нали, аз първо като купих в началото на 2008 година, когато купих апартамента. Ти си купил на скъпото и си продавал на ефтиното. Да, и продавах на много ефтиното. И бях с 30% над цената, като съм купил. Над. Тоест, ти си купи 2008 на скъпите цени и си продаде 2014, когато пазар беше 40% надолу и ти пак имаше 30% над първоначалната цена. Въпреки 30-40% спад на пазара, ти пак реализираш печалба. Най-вероятно ти си добавял стойност. В смисъл, той е бил на шпаковка за маска. Съгласен съм. Да. Бил на шпаковка за маска, аз го купих на зелено даже. Аз го чаках година горе да стане. Защото аз 2008 го купих, 2009 вече беше почти готов, нанесах се края на 2009. Григо ли беше стереограми? Григо. Да. Григо. Нали, Григо, ние с него имахме отношение, нали, други такива партньорски, покрай другото ми занимание. Там го познавам. Избрах си апартамент, който си го моделирах по мой стереотип, направих си го, както той каза, купя най-хубавия апартамент в блока. Той не беше такъв, аз го моделирах такъв. Да. Нали, свалих да не мезонет, свалих го на един етаж, предпоследен стане интересен апартамент. Но истината е, че пазара, макар и да върна назад, той не се срина, човек. Нали, какво значи? Аз тогава, сега ще кажа, значи 2007, края на 2007 продавах най-скъпата панелка в мол с гарсонира. 52 000 евро, нямаше такава цена. Коя година? 2007 края. Значи аз като влизах, цената на гарсонерата беше, значи 27-28 беше гарсонера в Муаус за тотален ремонт. Коя година? 2013. Окей, 2013. Аз почнах в ефера, значи 2016 тя излезе, вече беше 45 000 евро, беше малко по-ниска от тази, която аз продавах. Да. Беше по-направена. Истината е, че аз продавах направена. Хората бяха, и оставихме направена. Но тогава осъзнавах, че продавам най-скъпата гарсонера, но се възползвах от факта, че на пазара възползвам се. Така се стекоха обстоятелствата, знаеш. Да. В цяла младост имаше 3 гарсонери. 2 тежък мармалът и моята, която беше много свежарска. Нали, направена, бях инвестирал в нея, баня направена, да. Нали, обърнат и щрангове беше по-направена гарсонерата. Но дори този човек, който е купил от мене, да, той не я продаде 2014, когато ти казваш тези цени, продаде я 2016 и 2017, но я продаде едва с загуба от около 10%. Да. И въпреки това, в смисъл, той е ползвал през тия 8-9 години. Точно така, да. Тоест загуба 10%, ако компенсира, смисъл ти 9 години си ползвал този имот и го продаваш на загуба 9%, един вид тия 9% може да ги сметнеш като наем на имота. Сега даже той ми беше направил нещо другото. Още в началото беше примерно 2 години. Въпреки, че ако отчетеш инфлацията, загубата ще е една идея по-голяма. По-голяма ще е една идея, но въпросът е, че не е загубил всичко човек в живота си. Нали, толкова беше стиснал зъби още година-две, ще вече капитализира печала. Да. И това са виж едни циклични периоди от около 10 на 12 години, ти разказвам. Нали, защото ти помниш уния, когато беше се сринал на гарсонирата, но аз дори тогава не загубих пари. Макар, че много, нали, приятели тогава в окръжението. Имал си късмет, че си го купил на зелено и си го продал ремонтиран. Заради това си излязъл с ръст. Така е. Ти, в смисъл, това първа сграда ли ти е, която завършваш в момента? Тази в Елин Пелин? С лична инвестиция, да. Да. Нали, като инженеринг имаме 5-6 сгради зад гърба си. През брокерските години, кои са ти били нещата, които са ти били най-интересни и са те разсейвали от посредничеството? Примерно като фиксен флип, като да купиш в процеси да препродадеш. Не, знаеш, винаги съм се опитвал, аз мисълта ми не спира да работи в тази посока, винаги съм си мислил, че има една много интересна поговорка, нали? Така тя мисля, че пак е от турците. Човек е с 2 ръце, с 2 крака, 2 очи, 2 уши. Не можеш да разчиташ на ни бизнес. Нали, хубаво е да имаш втора подпорка някъде. Сега, ако тя е в същия сегмент, понеже сега изпитвам същите затруднения с Елин Пелин с сградата. Аз станал съм строителен инвеститор, продавам си собствените сгради и не продавам добре, да знаеш. Тук идва психологически момент, че аз искам максимума, най-добрите клиенти, доколкото един класически брокер, ако ти е възложил на тебе да продаваш,
сигурно това мое усещане ще го скипнеш и просто ще ми намериш купувач, в който аз ще направя компромис, за да влезе в сделката. Но съм в един сегмент. Нали, дори двете неща. И агенцията, макар че занимавам успешно и с кредити, както знаеш, и с кредитно посредничество, и строителството, всички са в един сегмент. Ти в кредит център ли си? Не. Към на ера кредит. Бях към ера, когато излезах всъщност от ера, трябваше да излезе в целостта. Нали? Не исках да оставам опашка да има там. Да. В момента работиме кредитен навигатор. С кредитен навигатор ставахме партньори вече последната година, откакто излезах от ера. И доста успешно. Всъщност аз и в ера бях един от успешните, нали, като кредитиране. Просто моята жена беше, тя е банков служител с дълги години. И там на тема банкиране е доста силна. Нали? Знае доста компилации да може да прави. Знае тънкостите. Знае тънкостите, да. Така че, но и виж, и трите направления на приходи по бизнеса ми са в едно перо. Затова, като ме питаш така, нали, дали съм се замислил с годините, пробвал съм различни неща, така, доста по-различни. Нали, пробвах се, отворих много интересен бизнес също много интересен бизнес е да успееш да правиш бизнес от нещо, което хората тъпчат и свъргат и не го поглеждат. Така стигнах до облицовъчния камък. Нали, ние в България за наше щастие имаме доста добри жили, доста добри мини. Нали, това са Ивайло, брат и Гоце Делчевския. Нали, такива облицовъчни камъни, които струват изключително малко пари, да знаеш. Но от тях се стават много интересни красоти. Пробвах, бях се засилил доста така, 5-6 месеца, взехме терен, насипахме го, бородихме, сложихме търговска част, докарахме може би 10 на 15 тира с камък от Ивайловград. Почнахме тук да вземем други, които са от Гоце Делчев и други, които внасят от Гърция. Но загубих позицията си като брокер. А там все пак, като си добър брокер, в месеца ти влезат 2 сделки, 3 влезат те са едни свежи пари, които те хранят. Да. Нали, и ти в момент, когато спреш това основно перо, почваш да не се чувстваш комфортно, колкото ще развивам нов бизнес. Нали. Искам и се да го развия, но той ми отнема цялото време, аз не мога да обърна внимание на клиент. Не върви на клиента му кава на борста на камъните там на полето си видим. Да. Ще седнем и имаме такава една дървена маса, скована, да си говорим. Не става човек. И реших, че по-добрият вариант е да излезе от там. Това беше един опит. Имал съм втори опит. Такъв пак с друга търговия, която да е съвсем различна търговия. Пак стигна до неуспех, да знаеш. Поради факта, че не мога, оказа се, че брокерската професия отнема много време и енергия. Много време и енергия. Нали, ние средно, знаеш, работиш с хора, едни клиенти, които те искат отговор сега. Клиента купувач не чака. Лошо поколение се ражда. Нали? Консуматори искат днеска и сега. Нали, не можеш да го оставиш другата седмица. И когато ти на 3 клиенти поред им кажеш, не мога сега другата седмица, ще обърна внимание, той е отишъл при друг брокер и си е свършил работа сам. Да. И затова реших да не експериментирам човек с други направления, поне за момента. Виж сега, ти пак си на двойна езда с строителство и продажби. Така е. Така че, обаче това е интересна гледна точка между другото, защото повечето хора, нали, казват, ама на вас брокерите ви е много лесно, вие нищо не правите, изкарвате едни пари, а ти в момента показваш една съвсем различна гледна точка, която ако искаш да правиш добри пари от брокерство, ти трябва да занимаваш само с брокерство. Значи, колкото повече се занимаваш с брокерство, толкова по-успешен ще бъдеш. Нали, почнеш и си избираш нали, да работиш с двама клиенти, защото сега са се обадили и са решили да купуват. Ние не знаем кой ще купат, дали в този месец или в другия. Нали? Това не е бизнес, да знаеш. Почнеш обаче да работиш с една група хора, нали, средномесечна база, да речем 10 на 15-20 човека, които са в активен период. Нали? Да. Дали да направиш оферта да продават, дали купуват. Тогава, аз с години съм се научил, водех една статистика още от началото, че при мен, може би съм лош търговец, не мога да ти кажа другите как се правят, но при мен един от 10 купува. Да. Само, че ми трябва тия 10, за да ми влезе сделката. Да. И ако аз работя с по 3 човека, то един ще дойде след 3 месеца, нали се сеш. Да. Така че за това гледам, нали, в тази посока да съм динамичен, не съм активен. Защото споменах в началото за социалните мрежи. Човек, пробвах се, отнема ми много време. Ние с един сайт, голям влезе в България тук преди няколко години, направихме едни представения на сгради на оферти мои, нали, които те заснемаха хората, обработваха, пускаха в социалните мрежи. Нали, много готино. И човек, аз само за да им отделя време да снимаме, да четеме сценарий, да подготвим, и отнемаше един ден. В този един ден, аз днеска преди тази причина си загасих телефон и го оставих там. Нали, в този един ден аз снимам, звъни клиент човек, клиент с бюджет 300 000 евро. Ма си е харесва имот, аз съм го говорил много. Не го дигни ти. Нали, нямаш толкова кораж, не съм си навил толкова на масрав. Ми е толкова високо егото. Някой път ти казва на камерата стоп, извинявай, здравей, встрещам, ще ти върна след малко. Само това. Но давам нужното уважение на човека.
Не да се чувства пренебрегнат, че вие ще въобще са потънал някъде. Да. Затова е много важно, когато човек е в този бизнес, да е активен с клиентите. Ето, нали, златното правило на нашия бизнес е връщаш обаждане до 5 минути. В смисъл тогава, ако не можеш да вдигнеш до 5 минути, трябва да върнеш обаждане. Това се води като златно правило, така клиента не се чувства пренебрегнат. Да. Въпросът е, че не всеки път може. Сега, примерно, представи си, влизаш на изповядване на сделка на нотариус, да речем 10 часа сутринта и нотариусът почва да чете акта, почват някакви дискусии, всеки е имал дълги изповядвания. И това изповядване се точи примерно час и половина. Наречем с четене на ипотеки и така нататък. Ако някой е звъннал в 10 часа и 5 минути, как да му върна след 5 минути? Чакай на нотариуса, изчакай, че имаме много важно обаждане. Не, много е хубаво с тези всичките другите комуникационни канали, които притежаваме, защото клиента, щом има телефонен номер, в най-лошия случай има Viber или WhatsApp, нали, едно от двете. Даже имам заредени такива темплейти, които заради писането ми излизат по дефолт, нали, в момента в който пиша той излиза, ще извъна след 10 минути. Или той излиза нотариална сделка, съм ще извъна след час. Просто му го пращам. Винаги уважавам клиента в тази посока. Нали, гледам да не го оставам. Когато ме е минала първа среща с клиента, когато съм обяснил, защото много често в разговори с клиенти им казвам, нали, случва ми съм среща, ако ти удара червена слушалка, да знаеш, съм ти видял, че си звънял. И си позволявам този маниер на хора, които вече съм им обяснил защо им бия червена слушалка. И те са спокойни. Видял съм обаждането, бил съм им червена слушалка, ще им върна. Коя беше най-голямата ти грешка като брокер в професионален аспект, която си допускал, която ти е пречила да се развиваш? Знаеш, си допуснах една грешка, ние двамата с жена ми допуснахме в един момент от амбицията си, нали, да имаме екип, офиси ни да сме менеджери или шефчета. Спряхме да се занимаваме с покупко-продажби. Казвам покупко-продажби, защото при мен наемите не са факторни, не е моят бизнес, не го работа, освен ако клиента не е купил с мен или е истински клиент, който става ключовете и казва, оправи се. Да. Опитвах се да отделиш достатъчно време на екипа си, да го обучиш, да го направиш, да го стартираш, спираш да се занимаваш с сделки. Дадено ние, както знаем, от не всяко дърво става свирка. Ти губиш един ресурс около 3-6 месеца, докато го вкараш в пътя, от тях излиза един или двама, нали, от всичките обучаващи. И в един момент ти започваш да губиш изделки и пари, което почва да става много тежко. Това е грешка, която съм правил, да ти кажа, един път и спрях да я правя. До такава степен съм повярвал в това, че трябва аз да съм активен и да работя. Нали, аз в случая при мен е лесно, аз жена ми, сега вече работи и дъщеря ми в офиса. И сина ми, който е на 16, раздава фари. В смисъл, ходи на активен фарминг, даже беше много готин вчера. Имам клиент купувач, той не знае, не разбира много от бизнеса. Тук един човек има гарсониера на 145 000 евро, ти дам ли телефона? И аз викам, не обратно. Вземи неговия ми го прати. Нали, за да съм активната страна. Човека не дигна, после се дигна много възрастен господин. И викам на Валентин, добре, как заговори? Той каза, съм прочел флаерите и знам какво предлагаш. И когато дядото го пита, ти какво правиш, момче, защото го правиш колело, тук сега ще. Той каза, раздаваме ни флаери, тук нашите купуват апартаменти за техни клиенти, тук са описани апартаментите. Така че сега събирам почти цялото семейство, ако може да работи около мене, за да мога ние да работим активно. Нали, да не разчитам на това, че трябва да обуча някой, който или няма дисциплината, или ще го домрази след 6 месеца, или ще направи сделка с голяма комисионна, си повярва и си тръгне, или просто ще спре да работи. Защото имам и такива. Аз ги наблюдавам, като вземат по-големи комисионни и брокерите, го дават лежерно. Докато имат пари, има готино. И като им свеждат преди си сещат, че трябва да работят. Само, че проблемът е, че като се сещат, че трябва да работят, ти знаеш, че процеса по набиране на нов клиент и обработката е дълго време, да. Така че това беше може би една от най-големите ми грешки. Ти кажа, когато тръгнах да излизам от Тера, понеже не вървеше нещата с екипа, няма забравя, Антон Тогава и Теодора ми казаха, пич, вие с Мария работите добре. Майната му да имате екип, бачкайте вие. И аз си казвам, пичува, но това не е бизнес, да знаете. Това си е работа. Нали, това вече не е бизнес, така че нали, аз разбирам, че се радват, че ние успяваме на обеми обороти, ама за какво да го правя? Така мога да си го правя от къщи. Нали, мога да си стана малка бутикова агенция, да обслужвам само сфера на влияние. Така че това е било една от грешките, които съм правил, да знаеш. А през годините, коя беше една от... В смисъл, кое може да отчетеш като една от най-големите грешки на клиентите? Тук вече, ако искаш, примерно, ако ти е направил впечатление, да речем, една грешка, която правят и купувачи и продавачи, или ако може да конкретизираш, примерно, купувача допуска според мен най-много греши в този момент, продавача греши най-много в този момент. Опитвам се да извлека есенцията на опита ти.
Сега, понеже с годините тези ситуации се променя малко, във всеки период различни грешки са правили продавачите и купувачите. Аз съм виждал купувачи, също ще кажа смешно, ама има оферти, които виждам с години. Нали, на хора, които са ми казвали, пичове, това не ви е цената, това не е начин на предлагането. Или имам клиент, който днес е готов да плати тези пари. И не го правя, защото искам да изнуда човека или да му подцена. Просто ситуацията на пазара е така. Той каза, не, аз толкова ми трябва, че чакам. Всъщност това, което не правят, което са основните грешки на продавачите, масово е по тяхната грешка, е да си надценяват възможностите на имота. Нали, тук е много хубаво това, един брокер професионален, да им даде един експерт, съвете, каже, пичове, според мен имота ви струва толкова днеска. Днеска. Нали. Това, което си говорихме с тебе, след 6 месеца може да постигнем цената ли след една година. Той пазара ще го догони. Виждал съм тяхти много уникални грешки. Пазара догонва цената, ти му звънка, защото той вече е близко, може да преговаряш. И той каза, не, цената е тук. Що бе, човек? Защото всичко се дигна. Да, ма ние тъмън пазара стигна твоята цена, ти къде отиде, бе, братче? Да. Нали, това са най-основните грешки, които правят продавачите, ти кажа. Да, обаче повечето продавачи, които гледат сега видеото, не знаят с какво ще се кажат. Тия двамата хубаво седнали да се раздумват, обаче те гледат как просто по-бързо се вземат комисионната, защото не им се чака да дойде точния клиент. Да, бе, сигурно. Сега въпросът е, че като си говорим за купувачите, те ще чуят и другото. Нали. Купувачите последните месеци ти сам виждаш какво стана. И първо станаха доста по-бавни. Нали, вече няма емоционални покупки. Хората се отрезвиха къде се намират. Банките така добре ги отрезвиха в момента, че с тези цени на продавачите, въпросите, които кажете, сега си казват, тия двамата са разбрали, оценките преди подминаха пазарната стойност на имота, помниш? От банковата оценка надскачаше пазарната стойност, когато правихме сделки. Да. Човек сега не мога да постигнем до 70-80% от пазарната стойност. Защото коя банка в момента ще оцени една панелка в дружба на 3000 евро? Квадратния метър. Според тебе панелките до кога, така че отвори кутията на Пандора, до кога панелките ще са толкова скандално надценени? Докато на пазара не излезат достатъчно нови строителства, които да могат да ги конкурират. Трендът върви непрекъснато нагоре. Гледах, че за последната година сме въвели в експлоатация около 5500 жилища в София. С Зелях 16. Много строителство. До година ще е по-различно, защото тук половин година нямаше едно разрешено за строеж. Това нещо ще рефлектира следващата година, нали знаеш? Ами не знам, човек. За миналата година има издадени... Нещо се бяха запълнени началото на тази година. Кметът беше казал, че над 15 000 РЗП той одобрява разрешено за строеж. Да, над 15 000 са тези голямите обекти, които са... Но то малки не останаха почти. То малки не останаха, ти си прав. Нали, той проблема на столица се развива в друга посока. Не всички отиват към центъра, никой не бута към мене, към едни преди. Нашки равни полети има човек. Нашки квартали хубави му останат. Да. Но виж, така ли, че излезат, според мен всяка година тук на сети ще излезат все повече нови сгради. Не знам дали имаш също мнение като мене. Аз не ми се беше случвало от години, може би повече от 7-8 години, да имам сграда САК 16, в която да има свободен апартамент за продажа от инвеститор. В момента имам, всяка сграда имам по 2-3 апартамента, които продавам. На мен не ми се е случвало да има читава сграда, която на пак 15 да има апартамент. А в момента имам на 16. Аз в момента в портфолиото си като брокер имам от инвеститор неуспешно не продаден. Не продадени, просто са непродадени. А те да не са някакви такива, примерно партер, ама метър и половина вкопан в земята. Имам и партери сега. В портфолиото ще видиш, имам един партер, но имам класически двустари, два двустари с голями всекидневни на 3 и 4 етаж, в сграда САК 16, на шпаковка и замазка, хората се нанасят, на мен сме свободни още. Кой квартал? Дружба. На какви цени са? На 2700 евро. 2700 евро. Това какво ще рече? На близо 200 000 евро. Под 200 са, на 189 са, май да бъда конкретен. На шпаковка и замазка. На шпаковка и замазка в сграда САК 16. И цената не е такава от ден първи. Не знаеш, че инвеститора е защото вече постигнаха 16. Достигнала там. Да, като в момента в около мене се продават нива, да речем, защото Трейс правят в момента жилищно строителство, точно срещу офиса, нали, те продават на нива 2400. Може да намериш и нива 2300, даже и по 2000 малко, 2100, 2050 може да намериш имоти на зелено, на дупка. Да. Но факт е, че каквато и да цената преди години не беше ми случвало това. Ако ще намеря в нова сграда в остане за продажа, то ще е задължително вторична прода. Тоест, според теб, това е индикация за забавяне на темпото на пазара? Това е индикация за появяване на доста нови имоти по ново строителство, които почват да разсищат пазара. Това е много добре, защото случи ли се това, което според теб ти наблюдаваш,
пазар ще стане много благоприятен за купувачите, защото ще им даде спокойствието и ще им даде избора да знаят, че правят добра сделка. Точно така. Защото в момента излезе ли добра оферта? Но като казвам добра оферта, имам добра оферта. Тоест, за мен знаеш какво е добра оферта? Има от който е ползван 3-4-5 години, може и 7-8, който е ремонтиран и може да влезеш да го ползваш. Не е чисто нов. И в същото време цената му е съобразена с това, че той е ползван. Тоест, ти няма да го платиш като току-що завършен имот от някой флипър, който е чисто нов и никой не е влизал. Точно така. Обаче в същото време сградата е обживяна, ремонтите са поприключили, защото сега като влезеш в една чисто нова сграда, то първите 3 години е пукане и тракане нон-стоп. Защото се някой ремонтира, някой почнал малко по-къс, друг почнал по-рано. Да. И да вземеш обживян имот, малко ползван, почти не е амортизиран, в същото време без да има нужда да правиш нищо, за мен това е добра оферта. И в момента излезе една такава добра оферта, ти знаеш, че тя изчезва за времето, в което ти штракваш. И когато пазара се насити с оферти, ако пазара се насити с оферти, това нещо, то е стрес, който се прехвърля върху купувача, защото купувача остава с впечатлението, че той ще купи един имот в живота си. Което за огромен процент от хората е точно така. Обаче има някои, които са късметли, купуват втори, купуват трети имот в живота си. И въпреки това ти няма да направят тази покупка много пъти. Един такъв пазар като в момента, той е кошмар. Тоест баланса би бил много по-благоприятен за абсолютно всички участници в пазара. Плюс балансът трябва да дойде оттам да има достатъчно предлагане на качествени имоти, за да може да има баланс. Да. Този всъщност така речен баланс ще обърне това, което си говорим с тебе за панелните жилища. Те тогава ще изпаднат в неконкурентна среда. В момента какво правят? Купувачите, които търсят панелни жилища, се оценяват факта, че ще придобият една площ на една цена приблизително равна на новото строителство, но ще е готова за ползване днес и тя ще е реална. Защото, нали, съгласи си, че не е окей да купиш, аз го изпитвам на гърба си, нали, купуваш апартамент, ново строителство 3-стаен, влизаш с лазерната рулетка да премериш, за да поръчаш паркет и почки и се оказва, че от 130 квадратни метра ти си купил 70. Аз знам къде са загубили дори видялните части. Нали. По норми за строителство и проектиране, вътрешните стени в цялостта ти влизат в квадратурата, външните половината са твои, тези към коридора половината са твои, губиш огромно пространство. Доколкото в една панелка, ако направиш това, заснема една гарсоньера 46 квадратни метра, вземеш те въртнеш с една рулетка, а тя ще излезе към 48. Да. Без да се притесняваш. Това кара хората да купуват все още панелки. Да знаеш, аз сам по себе си съм такъв. Аз купих от Маруся панелка от Прим. Да. Просто защото имам 2 деца, когато почнаха да растат децата и покрай, нали, затрудненията ми в живота, като си продавах новото строителство, реших, че като ще купувам нещо, поне да им подсигуря комфорта. Всяко дете е собствена стая. Аз собствена спалня, отделно 2 помещения, нали. Той е Митко Калайджиев без чая да видя аз така панелка не съм виждал комунистическа, нали. Разходи се, живее. А твоите 4 стая, нали? Моите 4 стая. И те са много хубави. Точно така. Те са 125 квадрата, те имат 2 бани с туалетни, отделно туалетна. Отделна кухня, огромен хол, аз в хола си имам зида на камина огромна. Да. Писал, вътре апартамент е бил правен от някой стар комунист. Знаеш колко интересен, понеже гледам с декоративни туклички, моя е с травертин, всички коридори до тавара. Да. Всички врати са направени с масивни арки и дърво. По-додолу е също травертин и скъпа панелка, много скъпа панелка. И имаме семейен спор, ще ми каза, не мога, аз съм толкова, ги свърли го. Аз 10 години стискам зъби да не го батисаме. Защото едно, че е скъп, едно, че е красив. Да. Та, нали, купих си тази панелка. Сега осъзнавам, аз имам 2 проблема с тази панелка. Първо, децата ми порастват. Нали, вече съм подсигурил на кое къде е апартамент, нали, да тръгне по живота си. Второ, те така не ще тръгват по живота си. Те няма живеят цял живот с мен. И аз ще придобия една огромна конюшна, дето жена ми като каже, да вечераме, може да не я чуя. Да. Защото аз съм през 2 помещения в трето. Но ще го обера този буфер. Нали? Само малко да пръсна децата, ще разкарам сега, докато още има пазар за панелките. За да мога да сме с нещо ново. То даже според мен е по-добре да излезеш под наем в нещо голямо, временно. Тоест, ако примерно децата, той са сега на 16, поне още 5-6 години ще е с тебе. Обаче, според мен не е лошо, защото мислиш варианта да излезеш под наем, да мога да махнеш панела сега, докато е горещ пазара, защото виж какво стана тази година в началото. Да. Как удариха панела на 80% финансиране, то някои банки, някои са 75-70%. И в същото време наблюдаваме и това явление, което ти казваш, излизаш да купуваш панел, ти имаш офертна цена на панела 100,
обаче, или примерно имаш офертна цена на панела 130, обаче оценителя казва повече от 100 оценка не мога да ти дам. И банката, като ти е финансирана на 70%, банката ти дава 70 000 евро за този панел, ма ти си го спазарил на 130. И това са цени, на които стават сделки. Това не е цена за мечтане. И ти трябва да доплатиш примерно 60. В смисъл, панелите почва да стават все по-трудни за купуване, обаче въпреки това, мой приятел вчера, значи днеска сме 29 август. Жена ми вчера имаше рожден ден, да ме е живе здрава. Да. Днеска сме 29 август, на 27 август, 25-та година, имам приятел, който има 86 квадрата, трестаен панелен апартамент за тотален ремонт в Младост 2, който каза, че има оферта за капър на 250 000 евро. Кажи ми банката на колко ще го оцени, ще го финансира това нещо. Банката според мен няма да го оцени на повече от 170. Така е, ще го оцени на 170 и ще го финансира още надолу. На 140. На 140. Така. Тоест, някой е готов да влезе в сделка на 27 август 25 година, той е готов да влезе в сделка с 110 евра самоучастие за панел. И това е самоучастието само. Тоест, той ще вкара близо 40% от стойността на сделката, като самоучастие, да му придобие панел. Мене това нещо ме изумява. Разбираш ли? Виж, ще те върна на това, което казах в началото на разговора. Хората са станали страшни консуматори, искат го днес и сега. И всъщност какво правим? Един човек, който иска да купи апартамент, по някакъв там житейски сигнал се жени, се сдомява, дете ще му се ражда, каквото и да е. Трябва да купи, защото какво да прави? Нали? Той ще иска за видоса живял при мама и при тате, защото масово са такива, ти кажа. На по 50 години мъже, майките им ги водят при мен да си купуват апартамент, което е неприятно явление, да ти кажа. Ето виж, ако майка му на 50 го води да такова, най-вероятно майка му още му забелва това след бане. Да, но не е така. Това е един друг синдром. Защото нали така затръгват момченцата. На въпросът е, че тези хора, които искат да купат сега, днес и момента, за да се нанесат, да правим впечатление тук последни сделки с панелки, където са млади хора дошли от търговище. Той в търговище може би живял в панелка, може би живял в къща. Ако живял в панелка, знае какво е панелка. Ако живял в къща, не знае какво е, има си апартамент. И те купуват тези имоти, да знаеш. Така че ще има такова търсене, но те ще са за един друг таргет клиенти. Но защо се продават? Защото той идва, взима го до 45 дена, прави сделка, взима ключовете и влиза. И има къде живее. Другия вариант е, ако мислиш прогресивно, трябва да купиш нещо, което е разделено, за да вземеш по-добра цена, макар че вече знаеш, маржа се сви все повече и повече, зелено як 16, да го изчакаш. Строителите си върнаха си доверието и затова са намали маржа. В смисъл, първите години маржа беше такъв голям, защото хората след 2008 нямаха доверие към тях според мен. Така. И за да се върнат доверието, те си върнаха доверието с цени, обаче в момента имаме строители. Сега, примерно, ако погледнеш в София, имаме поне 10-15 строителя, които строят от 30 години и са минали през кризи, минали се през всичко и той строи със собствено финансиране, няма банково финансиране или ако ползва банково финансиране, то е някакво малко. И той ти продава спокойствие. Той освен, че ти продава имот, среда и така нататък, той ти продава и спокойствие, защото сега едно да дойде аз и ти кажа, здрасти, аз съм Нейчо от Сливен. И строя първата си сграда. Дай ми малко от твоите пари, защото нямам пари да мога да си построя сградата. Друго е не да дойде някой сериозен възрастен човек, който ти каже, аз съм от 30 години на пазара, минах през кризи, минах през всичко, строя с мои пари. Построил съм половината град. Дише. Така е. Това изяжда маржа. Изяжда маржа и това и може би нивата, които... Виж, всичко стана по-скъпо. Аз ще кажа, когато говорихме за строителство. 24-та година, когато правех бюджета за довършване на сградата, която придобих, бях калкулирани общи работници между 60 и 80 лева надница. Ма толкова взимаха, да знаеш. Не съм си го измислил. Да. Толкова им беше чиста надница. Оня ден ми трябваше двама работници да дойдат при мен. Взе ги от на Green Life обекта, просто ги питах момчета. Под Плевен някъде бяха. Да. Искате ли да работите при мен? Да. Колко пари даваш? Аз викам 100 лева. Тъй като ние за под 120 и да ни подсигуриш с пари няма дойме. Имаме, чакайте, пичове. Вие ще работите 25 дена в месеца. По 120 лева. Вие ще взимате едни 3000 лева и ще ми се скатавате цял ден по обекта, аз не мога да ви намеря. Да. Викам, вие не сте сериозни. То по-добре да стана с общ работник. Виж къде се е променил себестойността на строителство. Защото материалите не са станали много по-скъпи, да знаеш. Бома с желязото го минахме, върнах се нивата. Бетона не е станал много по-скъп. Довършителните работи като паркети и почки не са мръднали много, да знаеш и те. Финишни материали по същия начин. Труда, стойността на земята
и грешките, които тръпваме от некадърни майстори в момента. А следващата година планират ново покачване на минималната заплата, което означава, че ще има нов ръст в цената на труда. И той ръст в цената на труда се калкулира в цената на крайния продукт и респективно купувача го плаща. Купувача го плаща, точно. Така че, нали, затова и маржа се свие, защото всички изпитаха едно затруднение по, да, окей, достатъчно се печели в строителния бизнес. Макар че аз много често, понеже чувам от клиенти, няма него този строител, виж каква кола кара, той изкарал по 2 продава. Да бе, пичове, само че първо не е по 2, защото по 2 с ДДС-то. Да. Второ, вие не знаете той какво му е струва да вземе тази земя. Трето, защото аз като им правя по някой разчет на цената и себестойността на строителството, защото при мен е лесно. Аз знам колко струва себестойност. Казвам, 700 евро в момента е себестойност на класическа сграда. И има обезщетение в размер на около 30%, ако служи. Нали, те станаха 820 евро. Сложим ДДС, те станаха 1000 евро. Нали, служи външни връзки в момента, защото там е страшен парадокс с тия външни връзки. Аз мислих, че холдинга като купи, нали, енергопреносното дружество, което им обслужва, се решат проблемите. Не. Служители са същите вътре, да ти кажа. И ти в един момент работиш за едни 30% печалба. Строителя. Готино е, 30% окей. Само че буташ им проект 3 години. Ако е по-голямо, ако е по-малък е 2. 10% печалба. Бе, аз по-добре си отворя по-зеленчук човек. Там поне са сигурни 20%, всеки месец ги въртиш. Нали? Да. Нали, това не осъзнават хората. Не е толкова добре. Истината е, че се изсипва един обем приход в края към МАК 16, защото повечето ти, като казвам, голями инвеститори, така правят. Планират частични плащания или първоначални плащания, защото към момента при тия 700 евро не знаеш, че при 20% от една продажна цена от 2500 евро си докарал сградата до 15. Да. Нали, ти нямаш какво да се притесняваш, стига да си влезе тия клиенти. И накрая, когато завършиш сградата, оправиш всичко, вземеш последното плащане за 15-16, капитализираш печалба. И сигурно е нормално да си купи новия Range Rover, нали? Защото той са му влезе 40 апартамента по 20%. Това му е чиста печалба. Така че затова не ги разбира много често клиентите. Нали? Ма гледай го, той се държи над мен и нагло. Не бе, човека не е толкова, повечето инвеститори не са толкова лоши, да знаеш. Особено тези, които ти казват по 30 години, те са нагледали на всичко на пазара. Да. Нали, те знаят какви са човешките страхове, както казвам, минали са през кризата. Те знаят къде е буфера на човека да могат да му обърнат емоцията, за да му продадат. Макар че не харесвам напоследък и други ефекти, тия разваляне на договори предварителни, да знаеш. Да. Стана бум, последните 2 години ги виждам, макар че чета предварителни договори, в които пише строител инвеститора няма право да разваля договора или да променя цената. Тя е окончателна до края на договора. Накрая ти пише, развалям договора, да бе. Мисля, не я дигам цената, развалям ти договора. Това е че злоупотреба, да знаеш. И ще им изиграва още сега. Мой офис е в такъв инвеститор, знаеш, че в момента има пореден гръм с града 6. Нали, той си измъкне един път, не знам, ще го прави втори път и не знам до кога. Ще дойде време да избира клиента дали да купи от него или от Нейчо и ще каже, той е Нейчо нов тофа, му поне не е такъв тарикат, нали, няма опаквания. Като влезе в бизнеса с недвижими имоти, с каква мечта, с каква нагласа влезе? Имаш ли някаква крайна цел, която искаш да постигнеш? Не, ти кажа, даже не очаквах, че ще успея толкова. Аз влезах в момент, в който живота ми не беше розов. Толкова не беше розов, че бях си определил бюджет 10 лева на ден, да ходя 45 дена на работа в Контиго. Тия 10 лева на ден ми бяха цигарите и един сандвич. Нали, хубаво, че там имаше кафе. Аз пушах от награховски цигарите. Толкова. Аз бях по-зле. Аз си купувах. И просто трябваше да правя нещо, защото виж, аз в периода, който бях фалирал и да работех, исках да бъда социален. Какъв аз бях станал социален, защото всички хора на работа имат бизнес, ти не мога да си цял ден в кафетата, нали? Макар че имах приятели с кръчми, те обаче спят до обяд, аз вече съм станал. Те след обяд ходят, зареждат нещо правят, аз пък вечерта не мога да съм в кръчмата, защото трябва да плата една сметка 50-100 лева, нали? Не мога да си го позволя, децата чакат вкъщи. И всъщност тръгнах просто за да бъда социален, нали? Имам някакви ангажименти. Аз имам страшен шамар изяден от един от първите ми клиенти. Тоест не ми стана и клиент, да знаеш. Звъна свободно обява, нали, млад брокер, дига отсреща някаква госпожа Цветкова, казвам здравейте, оговаряме си среща при имота, ще продавам имота, отивам и пред блока срещам моя кръщелница. Нали, кръщелница, заедно с мъжа си, който е държавен служител, така доста известен беше станал. Здравейте, как сте? Какво сте? Почваме едно лавче. И аз филмът викам, сори, ама имам среща, трябва да звънна. Дигам телефона и звъна. Оказва се, че жената е с 2 телефона. Аз имам личния, тя има и друг, който е за пустата обявата. И тя дига. И аз се гледам метка. Викам, ти как така си госпожа Цветкова, като тя никога не е била госпожа Цветкова. Тя е къде не ме тормозят брокерите. Вика, а ти брокер ще ли стара, бе, моето момче? Казвам ти, това са хора, които
Нали, аз съм живял с техния стандарт на работа. Нали. Имал съм допир покрай бизнес отношенията си преди с тях. Нали. Съвсем друг социален статус. Ти брокер, че ли стана, бе, мама? Ще я продадеш апартамент и ще ви го продам. Те имаха 2. Докато се върна в офиса да разкажа на Стънката каква е ситуацията, беха пуснали всички агенции в офертата. Звъни, казвам, пич, нали щехме работиме заедно. Той каза, да, те другите нека продадете. Викам, не. Чао, приключвам. Тогава ни учеше, нали, Стънката да имаме договорени отношения в ексклюзив, колкото може по-ексклюзивни отношения. И аз викам, не мога да се разправя. Стига, че ме станам ти брокер, че ли стана, бе, мама. Минаха няколко месеца. Те ми изведнъж, че ми продадеш апартамент, че не сме го продали. Викам, вие го продавате на целия пазар, бе, човек. Аз какво да направя повече? Само ти не го рекламираш. Не искам да го рекламирам, бе, хора. Нали? Държа на дистанция. Минаха 2 години. Няма забравя, минах покрай къщи им случайно. Виждам, че двора отворен, аз направо си вкарах джипката вътре. В смисъл, вече бях слезал от една кола от 3000 лева, която карах тогава в 2 години. Един джип бяхме купили, просто минах, влезах, те, здравей, как си, какво става? Гледаме те в Инстаграм, тази кола твоя, да. Браво, бе, ти стана успешен. Оказа се, че брокерското занимание, защото ти ме пита какво очаква да успея, ме направи доста успешен и ми върна самочувствието. И вече някъде след година след това спря да ме срам, че съм брокер. Аз съм много интересен брокер. Мои приятели ме базикат, аз си запазвам маса в ресторанта по следния начин. Здравейте, водоброкера се обажда, моята маса. Аз отивам в хотел, в който почивам. Една година след като съм направил 2 почивки в хотела, хората ми знаят, казват, ние имаме тук имоти за продаване, ще ни помогнеш. Никъде не съм спрял да, как да кажа, не се чувствам с някакво неудовлетворение от това, че съм брокер. Не се чувстваш опетнен, като се казваш, не е брокер. Фукам се много, знаеш, да. Много се фукам това, че съм брокер. Защото вече мога да си го позволя. Вече стандарта ми е друг. Да, не съм забогатял, но се чувствам така. И много готини срещи правя с инвеститори, понеже те са голямите мастити, аз знам понякога малко повече от тях за строителството. И става много приятни разговори. Защото аз с влизането виждам, аз гледам, добре, човек, що го направи това? Дали знаеш, ще е дефект на фасадата, обръщането по терасата не е такова, камъка не си го защитил, не мога да го изчистиш, структурната мазилка ти е такава. И тук почваме да гледа така странно. И чакай, ти брокер ли си никакъв си? Към не, колега съм аз. Нали, там понеже имам сгради, понеже с годините знам какво се случва. Да. Нали, затова ти го казвам. Питахте това нещо, защото аз като влязах в бизнеса с недвижими имоти, най-общо казано, мечтата ми беше като седна в заведение да мога да си поръчам без да гледам цените в менюто. В смисъл, не съм живял охолно, не съм живял и мизерно. Обаче, да речем, имахме нещата, които са от първа необходимост, като растях. После като останах да живея самичък, имах един период, където го бедстваха, но всеки, който е останал да живее самичък, според мен е имал такива бедстващи моменти. Днеска, 12 години по-късно, аз си мечтая да мога да си построя една малка сграда, 1000 РЗП. И виждам как моята мечта през годините еволюира и се видоизменя. И затова те питах с каква нагласа влезе в бизнеса с недвижими имоти. И дали тя е еволюирала през годините, защото нали, сега, за да почнем от цените в менюто до малката сграда 1000 РЗП, защото ти знаеш 1000 РЗП не е много скъпа сграда. В смисъл, аз мога лесно да се финансираме самостоятелно, ако имам добър източник на основен доход. Въпросът е, че то беше примерно да си купя собствен апартамент, после се промени да почна да инвестирам в имоти, после се промени да направя това, В смисъл, постоянно мечтата ми еволюираше. В смисъл, нагласата ми към бизнеса с недвижими имоти еволюираше. Имаше моменти, в които виждах крайната си цел невъзможна за постигане. Имаше моменти, в които я виждах по-близо до мен, отколкото съм предполагал, че може да се случи. И затова те питам дали твоята крайна цел, защото тогава нали, ти си влязал с надежда, ти си се колебал дали ще останеш в този бизнес. Днеска как виждаш бизнеса и къде се виждаш след 5 години? След 5 години си виждам още бизнеса, за съжаление, но след 10 мога да ти кажа, ми завият половината ти аудитория. Плана, не само ще си виждам, аз вървя по плана към момента, ние на кой път го изпълняваме. Бях в началото на годината в Испания, в Южна Испания, да гледаме как живеят хората. Знаеш, че много българи емигрираха там. Нали? Да. За съжаление, там стана скъпо. Но плана ми е да взема там, даже не мечта за къща, знаеш, за един апартамент, който да е близко до морето. Ли? Там са приятни затворени комплекси, с дворчета, партери и всякакви. Нали, стига да не ми се нанесе някой. Не знаеш, там има проблем с самонастанилите се. Да. Тук всичко, което към момента съм създал или ще създам, защото имам още да усвоявам, отива под наем. И аз отивам там и почвам да живея живот спокойно, като виж колко ми е скромна амбицията.
Не ми трябват повече от 50 хиляди евро, да знаеш, няма да си купувам яхта. Трябват ми достатъчно пари на месец, да мога да си подсигуря лекарствата, ако ми трябват, нали, все още съм жив и здрав, да мога да си позволя храната, излизането на ресторант, което е скъпо в ония свят, нали, не е толкова ефтино, и да мога да си отида на плажа и да си почивам. И да има пари за хубави пури. Пурите не са толкова скъпи, да знаеш. Нали, само лошо, че прибраха това момче, да го даваха с по телевизията. Който е? Ами те фараха най-голям контрабандист на цигари, нали знаеш? Не, въобще. Да. Много интересно, нали? Не го познавам човека, но в момента, в който го задържаха в Сърбия преди години, пазара на пури се свири рязко. Нали, оказа се, че всъщност голяма част от канала държи. Сега чакам някой друг да го вземе този канал, да потекат пак тия пури насам. Да. Защото една пура в магазина е много скъпа, в истината е, че има доминикански пури, нали, които не са толкова скъпи. Нали. Не говорим само за кубински. Доминиканците не лоши пури правят, не е лошо качество и са на разумни цени. Даже в момента има магазини, които можеш да си купиш пура на по 8-10-15 лева. С не лошо качество. Да, не е, нали, достатъчно дебела и голяма, но има такива пури. Моят пенсионен план, знаеш какъв е? Южна Гърция, гръцки ритми и аромат на сон. Аз понеже знаеш, съм фен на лозото. Не мисля ставам пияница. Просто като отида в Гърция, тия неща много ми харесват, действаме много успокояващо сега. Виж, обаче какъв проблем имаме чисто като развитие на държавата. И аз и ти не мислим да останем да живеем тук. Извинявай, ние ще оставим деца бизнес тук, макар че моите деца може би по-скоро ще мигрират, само да си стъпат на крака. И мечтаем за един спокоен живот някъде оттатък. Където живота не е по-лесен, да знаеш. Нали? Аз понеже доста ръчках по Испания да видя, окей, социалният пакет е по-добър, само че аз едва ли ще го получавам, защото нямам, нали, пенсионна осигуровка там. Но всичко друго им е доста рестриктивно, да ти кажа. Нали? Кешови плащания рестриктивни, полиция рестриктивна. Те и в Италия така, нали, имат по 4-5 служби полицейски, които те дебнат непрекъснато. Као ли да направиш нарушение или нещо. Но живота така уреден, че за едни по-спокойни хора ще е по-добре. Както и в Гърция. Макар че Гърция е още малко по-разпасана команда, но и там е достатъчно правила. А ние имаме същата природа, знаеш. Аз тази година, понеже продах една къща в Варвара, ми се случи, не бях ходил много отдавна на юг. Може би от Велинградско. Не, Варвара, Бургаско. Ага. Не бях ходил на Южното Черноморие от войник. Нали. Тогава последните ми спомени са Актополско море, последната година в казармата. Останах от червон човек. Бях, може би друг поглед гледам вече. Нали. Плаж Силистар, южните плажове на Актопол. Нали. Съвсем друго. Имаш го също и тук. Знаеш какво нямаме обаче? Нямаме ред. Нямаме правила. В смисъл, точно така. Имаме възможност да не спазваме реда и правилата. В смисъл, Конституцията на законите ни, те са много хубави. Обаче имаме вратички, които ни позволяват да не ги спазваме. Отивам в Гърция тази година и стоя на плажа, с едното око гледам децата да не се издавят. С другото око аз винаги гледам средата. Защото аз като търговец на имоти, аз вече търгувам с имоти близо 12-13 години. Това е една трета от целия ми живот, обаче повече от половината ми съзнателен живот. Да не говорим, че като работиш човек, това е повече от половината ми живот. И аз винаги гледам средата. Защото аз съм напълно ясно, че ти като продаваш в Елин Пелин на 2000 или на 1500 евро на квадрат, а строиш на 700, ти не продаваш тухли за 1500 евро, ти продаваш качество на живот. Където и да отидем, ние продаваме средата. Ако продаваме в дружба, продаваме качествени недостатъците на дружба. Ако продаваме в лозенец, продаваме качествени недостатъците на лозенец. Ние винаги продаваме среда, а сме най-лоши в това да създаваме среда. И аз като отида някъде, стоя и винаги гледам средата, оглеждам се в средата. И едно нещо ми направи впечатление. Абе, нямат високи сгради, бе. Обикалям средния ръкав на Халкидики, Селца, Вурвуро, Метаморфози, Никити, тия съседните им, които са. Аз не виждам някакъв мастодонт, да речем, като в Слънчев бряг, не му помня името, мисля, че на Арабаджиеви беше хотела. Той е 20 ли е, 30 етажа ли е на плажа. Уникален плаж, уникална гледка, влизаш вътре, ти от 4-5 етаж нагоре оставаш без дъх от гледка. В смисъл, гледката да ти напълни, очите да ти напълни, сърцето, всичко да ти напълни. Обаче този хотел с този размер, той трябва да осигури паркиране за гостите си. А гостите паркират в горичките. В смисъл, когато направиш една такава сграда там,
Ти първото, което ти ще привлечеш едни хора. Тая година в Приморско се разхождам в една уличка, в нормална двупосочна улица, от нямане на паркиране са направили паркиране от двете страни на уличката и по средата вече са направили еднопосочна и по средата може да върви една кола. Аз карам средно голямо SUV и огледалата ми минаваха на толкова от другите коли. Тоест, пожарна кола, абсурд да влезе там. Ти запалиш ли са, пожарната трябва да блъсне поне 50 коли да стигне до втората сграда. Значи ние създаваме една среда, която дори вече не е безопасна за експлоатация. И стоя в Гърция и го гледам това нещо и ги оглеждам сградите и си мисля. Защото аз мисля, линейка как ще дойде, пожарна как ще дойде, тия сгради ще са толкова високи. И почвам да си мисля, че откъдето минавам в гръцките села, аз не виждам висока сграда. И почвам да се ровя в техните закони. Аз съм на плажа или примерно като пребирам, защото малкият ми той е на 2 години и половина и още спи след обяд. Каката вече тя е голяма работа на 6 години и тя не спи след обяд. Голяма работа. Да. Обаче малкият спи и аз се възползвам и отварям законодателството и почвам чета и търся в закона каква е причината да нямат високи сгради. И поради факта, че не може да се осигури паркиране, те със закон ограничават строителството. Поне това, което намерих като информация, те със закон ограничават строителството, да нямат високо строителство, защото това строителство при смисъл, заради него идват хора. Като дойдат хора, обаче те идват с колите си, с навиците си, с всичкото си. Инфраструктурата е много важна, човек. На да, който да обект, и те си мислят за инфраструктурата, а имат 13 000 км плажове. Нямат плажове ли? В смисъл, ние че имаме 400-500 км плажове, окей, ние имаме в пъти по-малко плаж от тях, обаче, въпреки да запазим малкото хубаво, което имаме, и мен това ме привлича там. Защото хората си мислят за средата. Сега ще кажа нещо много интересно за средата ни. Имам познати гърци, защото са да ни е близко, които занимават с бизнес, хотелиери са. Говорихме си във връзка с защитителите за... Първо време беше в някаква амбиция, нали, било къмпинг, било нещо къща за гости, било комплекс, някакви неща. Имахме оферта от един клиент, да инвестираме в Гърция. И аз казвам нещо по-голямо се направи, да промениме това, тъй като не може човек. И вика, знаеш колко е интересно. Поне си говорихме за Халкидики, че не е най-близко. Той към главните архитекти на общините спазват проекти, които са разработвани преди 30 години и не ги променят градоустройствата. Нито по-малки улици, нито по-голямо застрояване, нито по-голям коефициент на плътност. И вика, независимо на коя правителство са поставени тези кметови главни архитекти, структурата е най-съща. Аз викам, това не е възможно, някой се е полакомил нещо да вземе да сложи. Оказва се, че сега по конституцията в Елин Пелин ми направи нещо впечатление. Елин Пелин го познавам от години. Независимо дали кмет е бил от БСП и ГЕРБ, сега последния, който е независим на ниво, общия устройствен план на Елин Пелин е направен така, че да се развива в логистични складови бази и да дава възможност на бизнеса, понеже между двете магистрали да може да си правят складовете. Нито един не го промени, да знаеш. Всичките това, което е било отредено преди 20 години по тези ниви и тези пътища ще бъдат разширени, продължава да се развива в тази посока. И спазват този тренд на развитие, което го направи много успешен, да знаеш. Вижте, всички голями вериги влезаха там. Всички, аз почти не се сещам верига, която да няма складова площа или производство и продължава да се строи. Да. И говорихме си с там от общината, те казват, виж, проектът е разработен така преди 20 години, такава е била идеята. На времето Мототехника, помниш, едно предприятие, защото... Чувал съм, татко ми е говорил за москвичи. Да, те продаха части. Тяхният склад още тогава е бил в гара Елин Пелин. Просто защото пътна връзка гара, има как да разтоварят. Да. Близко между двете магистрали старите камиони да влизат и да излизат. И този тренд се е запазил. И никой не го променя. И поради тази причина общината в момента е успешна, да знаеш. Ма тя е много, много успешна. Да, ма тя един от факторите да е успешна е това, че там няма сътресение, няма... Там си има един план и се следва. Да, и се следва, всеки работи по него го развива. Никой не вкарва пръчка на другия в колелата. Имат си вътрешни търкания, политически всякакви, усещат се, но никой не се занимава с промяна на градоустройството на общината. Това е много важно. Ако това се постигне в София, защото това са идея момчетата от Общинския съвет, нали, Столичен Общински съвет, човек, аз не мога да разбера тия скандали стерищи между тях, да ти кажа. Колко е просто, излизат някакви, нали, те са млади момчета, окей, нали, които в момента са вътре. Правят разни проекти за промяна на булеварди, съществуващи, на ограничаване на автомобилен транспорт в зони градски и в зони квартални. Аз поне съм в Малост, гледам там непрекъснато какви штурви идеи им се раждат.
Нали, няма как да вкараме трамвай в мол, защото няма кой да го плати, да знаеш. В същото време, вместо да обясняваме на хората как ще направим по-добра градска среда в Младост 4, където знаем, че има около 100 000 човека, които работят в бизнес парка, не мога да ги ограничиш, не е толкова трудно да развиеш града в посока Ботевградско, Иван Вазов, оттатъка Божуришките равнини. Равно, широко, може да си спаш отяне, може да направиш инфраструктура, може да дадеш възможност за строителство. Няма да има нужда от небостъргачи, защото ти като имаш достатъчно площ, ще може точно да го бутнеш легнал и той да създава комфортно усещане. Нали. Виж колко е просто, но няма политическа нагласа. И също като ставащи закони, да. Няма обществен натиск. Има едно мрънкане, обаче, защото в крайна сметка според мен ще се намери политическа воля, ако има обществен натиск. Обаче, ние търпим се всичко. Да, това е голям проект. Общественият натиск от хода е породен. От съсипването на средата. Сега, примерно, пред вкъщи, аз имам късмета, винаги си паркирам пред блока, освен ако не се прибирам прекалено късно. Ако се прибирам прекалено късно, паркирам зад блока. В същото време живея в Красно село до метрото и до кооперативния пазар. И до Белите брези, и всеки знае, че това е хубав район, в който е трудно паркирането. Обаче се намира паркиране. И с един съсед си говорим и той казва, тук всеки трябва да се паркира пред входа. И аз му казвам, добре, Жорка, как всеки да се паркира пред входа, при положение, че ние сме 20 и колко апартамента, викам, по кола и половина на апартамент да ги сметнеш, викам, а разстоянието между двата входа, викам, е 12 метра или 15 метра. Викам, къде отиват всички тия коли? Не съм мислил в смисъл. Това неудобство, което се създава, ние си живеем с него. Виждаме новата сграда, ние си мрънкаме. Да, сега тук ще се влоши паркирането, мрънкаме си го вкъщи на масата. Не е целият блок да излезем и да кажем, какво правите, бе? Както, примерно, преди там, където е построен блока ни, е имало къщи, съборили са къщи на хората, построили са блока. И имало идея за подземен паркинг. Подземен паркинг не се е реализирал се е парк, който е между блока и булеварда. И е имало идея на този парк да се строи, обаче хората са дигнали и са казали, тук няма да се строи сграда. Защото всички норми на това малко паркче позволяват да се построи не малка сграда спрямо ЗУТ, без да нарушава никакви... Зелени паркови места се опазват. Нали? Там е ясно, защото това са малките островчета на хората. Но когато говорим за това, че е било старо предприятие, стара сграда, както ти каза, къща, нали, буташ и строиш, нали, там интереса кой е, нали, на комшиите, какво да им пречи. Зелените площи се пазват. Но това трябва да е, как да кажа, нали, трябва да е политическа отговорност на тези, които развиват общите устройствени планове. Нали. Те трябва да помислят. Не се бият в главата с последния скандал, който слушал с теботъргача до Парадайс. Нали, Здравко голямо урбанист, нали, той в момента е в ДНСК да не ми спре проекта. В същото време, нали, ще разрешиш такова нещо. Човек, той булевар да е задръстен сега, без да се готова тази сграда. Нали, що трябваше да е там? Много е готина инвестиция там. Бутни е някъде по-нагоре, нали, само вляво над... Защото там е скъпо. Добре, окей, 600 метра навътре пак е толкова скъпо, да знаеш. Да, вече не е толкова престижно. Вече не е толкова престижно. Инвеститора няма да иска да го направи. Така е. Но тогава трябва да се решим с кой съобразяваме с инвеститорите, нали, които ще източат кръвчицата на купувачите, да си говорим преди малко, с ипотеки и тук да ги ушият, или на обществото като цяло. И виж къде е проблема. Затова казвам, че не мисля в тази посока. Нали. Ако момчетата или въобще, ако цялата управа на общината, Столична община е такава, да мисли дългосрочно. Имаха преди години идея да развият надолу Ботевградско и Иван Вазов и Владимир Вазов. Нямам земи там, нямам ниви, нищо нямам. Но всеки път, като влизам в града, виждам два булеварда, които се разделят, влизат двете посоки и то в идеалния градски център. Нали. На всичко отгоре виждам вляво и дясно празни пространства. И те имат страшна гледка. Стара планина, отсреща Витоша величина. И в същото време виждаш брутално уплътняване на южната част. Как? Там няма къде да мръднеш, да. Това е проблем. Добре, Вал, за финал на нашия разговор предлагам да кажеш според тебе коя е най-добрата инвестиция днес и в смисъл, като имам предвид днес, т.е. ако аз днес съм купувач, който е успял да съхрани някакви средства и иска да ги насочи към пазара на недвижими имоти, за да ги спаси от инфлация, според тебе коя е най-добрата инвестиция? Сега ще разучавам тежко пазара, ама ще кажа на сентенция моя. Нали. Каквото и да инвестираш днеска в недвижим имот, нали, той ще усетиш колебанията на пазара с години. Но виж, има едно нещо в нашия бизнес, което никога повече не мога да го възпроизведеш. И това е земята.
защото в края на краща върху една земя мога да построиш една сграда от 4 етажа, след това си промениш разрешението, стоиш и да се промени градоустройство, да направиш 8 етажа, да разстоиш всичко. Но земята не мога да я възпроизведеш на етажи. Към момента, според мен, за да не загубим, защото почва да губим много земя българите, една от добрите инвестиции всъщност е в земя. Цените се нормализираха, минаха една истерия от 2008 година, където земеделска земя беше минала 4000 лева, ако не помниш, ако помниш там първа, втора, трета категория беше полудяла. Към момента заради сушите и ниския добив на производителите всичките, цените върнаха 2500. Това е за земеделска земя, но дори да не е земеделска, е някаква нещо, което да е земя близко до града. Нали, града не очакваме да спре да се развива, както с тебе констатирахме. Нали, пазара ще продължава да бута. Ако искаш да инвестираш в нещо, което оставиш на децата си, а не краткосрочно, може би най-добрата инвестиция в земя. Виж една Италия, човек. Една Италия на всеки квадратен метър, който е празен, някой гледа нещо, прави нещо и се строи нещо. Дори малки къщички. Доколкото ние българите пренебрегнахме това, разпродахме си земята и останахме без нищо. Нали, това е в, в аспекта на дългосрочно инвестиране, ако имаш и пари, които да ги оставиш някъде, за да могат да останат за поколения. Ако обаче говорим за нещо, което трябва да купиш като имот, който да може, ако утре се спънеш да го продадеш, може би идеална градска част на София няма да спре да се развива. Нали, там ако успееш да вземеш апартамент, дори и стара тухла, нали, не говоря за панелка, дори нещо ново, което инвестираш, не очаквам цените да спрат там. Дори да дойде криза, моето мнение, нали, какво е, дори да дойде криза, тя няма да дойде кризата в София, ще в цялата ни държава, финансова криза. Тогава хората по малките населени места, какво ще работят, какво ще ядат и какво ще правят. Ще изпитат също затруднени, ще дойдат на място, където все пак има някакъв бизнес и някакви блага, които могат да ползваш. Те няма да искат да избягат от мен в един пари на спокойствие. Те ще искат, за да спестят разходи по комуникация в града, да са някъде в идеалната част на града. Да. Тогава ще могат да наемат или да купат, зависи което е намерение. Така че според мен това е най-правилната инвестиция в момента. И градска зона на София, нали, не говоря за жълтите павета, нали, широк център, където и каквото да успееш да инвестираш, като по-правилно е може би пак старо строителство, стара тухла, за да се възползваме от обема, нали, който си говорихме в момента. Нали, че там в 60 квадрата мога да постигнеш 3 помещения. Защото няма по-та идеални части, ще мога да направиш, ще му направиш един ремонт и той да седи да чака. Винаги ще му вземеш цената плюс и винаги ще го дадеш добра цена под наем. Да. Така че това е в финансов аспект, може би това е най-добрата инвестиция според мен в момента. Толкова вярвам, нали знаеш, има една така максима. Когато някой ти дава съвет, погледни дали тези съвети са му помогнали на него. Нали, аз направих същото. Не направих една такава инвестиция в идеален център. Не го харесвам центъра, да знаеш, много ми е лудница, но в момента го подготвям, правим апартамента, правим ремонт да го освежа, ще го задържа под наем. Едната година, може би това ще остане там да си под наем. Каквото да се случи, на него винаги ще му взема цената. Да. Аз вече една година след покупката съм на цена плюс 20%. Без ремонта в него, който правя. Да. Така че това е, дали. А за моите хора, които искат да стават брокери, да се развиват, може би най-доброто нещо да инвестират в себе си, нали знаеш? Да. Нали, образованието е нещо и знанието, не е образованието. Защото в момента образованието е станало малко и то се размило, но знанието е нещо, което е много ценно. Аз все повече виждам млади хора, които като им кажат, че това е проекта и е тук нагоре винаги е север, да си гледат клиентите, апартамента се ориентират. Той гледа, аз викам, разбира какво ти горе. Той казва, да, север е нагоре. Не е нагоре, бе, човек. Просто ти казвам, че в твой случай по плана е нагоре, за да можеш да се ориентираш винаги, къде ти гледа апартамент. Да. Ще е такива, страшен парадокс с съвременните хора. Да. Тази информация, която тече около тях, нали, сега и с чат GPT и с YouTube и TikTok, им дава цялата информация на готово. И те не мислят за нищо, да знаеш. Да. Така че съвет е всички хора, които искат да правят нещо, да инвестират в себе си в знания. Винаги ще има хора, които ще са колескапаци. Нали? В момента обществото е такова го създават. Но винаги ще трябва един капацитет от хора, които да ги водят. И тук избора на младия човек е той, който иска да бъде. Лесно е да си в общото, там не е страшно, всички са такива, няма напрежение, няма конкуренция, всичко окей. Но трябва да има едни, които да са извън този кръг. Да. Владо, благодаря ти, че прие поканата ми да гостуваш. Ще се възползваме друг път от твоята компания, за да дискутираме някой въпрос, казус или някоя тема, която смятам, че може да бъде интересна. С удоволствие ще приема да почне да си спазваш обещанията ни. Тук преди година, може би беше в едно твое интервю, беше, нали, той за Владо трябва друг формат с лузо и салата. Верно е, да. Лошото е, че много рано ме поканиш да ти откажа, но другия път мога да направим такова, един плажен подкаст. Между другото, аз наскоро пуснах няколко видеа, как, защото наскоро открих, че намерих си хоби.
ходим да караме бордове тук по язовирите. Да. И там може да спретнем нещо такова, защото аз в багажника винаги имам няколко камери и няколко статива. А ти сам по себе си знаеш, че в момента презентацията, нали, новата е такава, колкото е по-любителска, е по-гледаема от всички. Да. Така че винаги може да спретнем нещо такова. Да. Добре. Благодаря ти аз. Мерси, Вал. На всички, които останаха до края, благодаря, че изгледахте поредния епизод в подкаста на Различния брокер. Между другото, тук е момента, в който искам да кажа, Стънката, която спомена няколко пъти Владо, е част от подкаста, като има епизоди с нея, Станислава Петрова от Инклузив, на който му е интересно да се докосне и до нея. Тя е много интересна като човек и стана много готин епизод. Там говорим за брокерите, които са 40 плюс 50 плюс, които те първо влизат в бизнеса с недвижими имоти. В коментар може да напишете дали иска да види и този епизод, човек от който се е учил Владо. Ще спусна линк в коментарите, които поискат такъв линк. До следващото видео.